Започва процедура за присъединяване на Кубрати Завет към ВК Асоциацията на обособената територия, обслужвана от водния оператор в Разград. Това каза за телевизия КИС 13 областния управител Гюнай Хюсмен. Проектът за анекс трябва да бъде готов до 20 юни, след което ще бъде подписан и ще започне реалното обслужване на общините Кубрати Завет от Разградското водоснабдително дружество. Има решение на общинския съвет на Завет и на Кубрат да бъдат в асоциацията, в Разградска ВК асоциация, обаче ВК Медикларенско брате е все още на самообслужване, самоиздържане и на собствена сметка и още реално не се заследи към асоциацията в Разград. Другия момент е, когато Общинска съвет на Завет е взима решение вече, но тяхния клон е да кажа, тяхната част от ВК системата в ВК изпереки, а все още към ВИК и Сверихи, оттам трябва да бъдат разделени част, примерно ВИК системата на Завет, багер, работници, служители, инвентар, да се опише, да се прехвърли законно към ВИК асоциация на Разград и де-факто към ВИК Разград. Присъединяването на Кубрати Завет към водната асоциация в Разград ще даде възможност за разглеждане от страна на Комисията за енергийно и водно регулиране на бизнес плана на ВК оператора. За ВК асоциация на Разград е положително, но за ВК асоциация на Исперих е отрицателно, защото тогава ще видим едни сложни процедури, където ако излезе община Завет от ВК Исперих със своите примерно 12-13%, то тогава държавата ще увеличи своите проценти и своите участия в ВК Исперих. Ако държавата увеличи своите проценти и участия в ВК Исперих, тогава какви правни последствия ще има, вече нямам представа. Междувременно ще продължат опитите на областната администрация в Разград за консолидация на ВК асоциацията с присъединяването на общините Исперих и Самуил.